Окей. Някои програмисти са каубои, като мене. Правят кода и правят каквото си искат и почват да шляпат вътре разни неща. Следващия лектор, Слави, аз го познавам отдавна и винаги съм се възхищавал на това, че той не е каубой. Ами подхожда много по-формално към нещата. Единственият, който бил близко до това да ме накара да дам шанс на функционалното програмиране. И сега ще ни разкаже малко повече за формалния подход към работите. Така че е Славомир Къслев. Здравейте, аз съм Слави и днес ще ви разкажа малко повече за математиката и програмирането и дали има връзка между двете и каква е връзката с точно всъщност. По принцип обичано си започвам презентациите винаги с някакъв цитат. Той път е цитат от Алан Кей, че гледна точка струва колкото 80 IQ точки. Okay? И искам да ви представя една гледна точка, която е малко ексцентрична. Много хора не са... Колко хора са съгласни с това, което пише на слайда? Че програмирането е равна математика. Okay. Повече колкото очаквам, нали, има звездичка, че не става дума за всяка вид програмиращ, има много видове, много стилове програмиране, става дума за програмиране на един специфична фамилия езици, които са с специфична типова система, която се казва зависими типове и всичките функции са тотални. И всъщност толкова е за да влезем детайли на това нещо. Малко история, за да разберем за какво става, просто трябва да разберем малко теория на типовете. Теория на типовете като концепция всъщност са измислени в началото на 20 век от математик, в случая Бернард Ръсел, за да разреши един от парадоксите в теория на множествата. И после комбинирани с ламбда функциите на Алонсо Чърч от 40-те години са фундамента на повечето функционални езици, които ползваме днес. Има много видове теория на типовете. И от по-старите са проста теория Simply Typed Lambda Calculus и System F. На това са базирани съответно езиците като Haskell, OKML, ML, от по-модерните Rust, Swift до някъде. 70-те години излезе нещо, което се казва зависими типове на Мартин Льов, на които са базирани съответно Lean, езикът, с който ще говорим днес, ArcDeCock и други. И съответно това са идеи, които са еволюирали целият 20 век, обаче продължават да еволюират. И съответно 21 век... Прости ви само за малко. Извинете за това. Съответно в 21 век се откри homotopy type theory и кубични типове и така нататък. Но става просто, че всъщност тези идеи са еволюирали целият 20 век. В смисъл, какъвто и пробваме език да поддържате и да там парадигма да поддържате, теория на типовете има доста по-стара история и е свързана с доста по-фундаментално с математиката и ще видим нататък все още. Окей, ще говорим за Lean. Какво е Lean? Lean е проект от Microsoft Research, започнат от Леонардо де Мура 2013 година. Той е програмен език и Theorem Prover. Какво означава Theorem Prover, ще видим в детайли сега като минем на демото. Преди Lean, Леонардо е създателя на Z3 SMT Solver-а. Като SMT Solver-ите са един вид напълно автоматични Theorem Provers. Вие казвате каква теорема искате да докажете. Той отива да смята и след известно време идва с отговор или да, не или не знам. Причината да може да кажа не знам е, че всъщност SMT е NP complete проблем и всъщност експоненциално голямо пространство на търсене и те ползват някакви евристики и не винаги могат да дадат резултат. Съответно, какво са типовете? Типовете са формата на данните, най-общо казваме. Или може да кажем, че типовете описват пространството от възможните стойности, които те могат да имат. Ако имате типов език, всеки expression A, да речем, има някакъв тип, отбелязано с главна буква. И ако имате някакви типове, може да създавате нови типове. Да речем, ако имате типовете A и B, може да създадете типът A стрелка B, което е типът на функции, които взимат стойност от тип A и връщат стойност от тип B. Може да формирате типа A плюс B, който е disjoint union, съвсем малко прилича на union в C. Може да бъде или A или B. Или стоят, може да правите типа продукт AB, който все едно е тъпъл, който има стойност от A и стойност от B. Така речните в C се стръкат. В Lean начинът, по който изглеждат тези типове, са с индуктивни дефиниции. Първата дефиниция, prot, всъщност дефинира tuple. Взима два параметра A и B, т.е. generic тип, ми се работи с всеки два типа A и B. И може да конструирате tuple, който единия филд се казва A и от тип A, другия филд се казва B и от тип B. Съответно сума може да репрезентирате последния начин. Казвате с
pipe синтаксис, едно как, по какви начини може да конструирате елемент от този тип. Един начин е с конструктора inL, който взима елемент от тип A и ви връща съответно сума, или другият inR, който взима елемент от тип B и връща сума. И както ли, цялото програмиране също се базира на просто събиране и умножение числа, цялата типова система или начин, който може да дефинират нови типове, всъщност до голяма степен базирано на това как вие може да умножавате и да събирате типове. Тоест тези две неща. Това, което може да правите повече, всъщност е да дефинирате и рекурсивни дефиниции. И съм дал няколко примери за други индуктивни типове. Първите два се оказват, че са много фундаментални. Първият е типът empty, който е всъщност е дефиниран така, че няма конструктори. Тоест не е възможно да създадете стойност този тип. Тоест това е типът, който репрезентира празното множество. Другият е типът unit, който има един единствен елемент, който може да дадете с конструктора star. Всички други елементи са равни на него. Съответно, bool, приличен на C е num, може да кажете, има true или false възможност и това са двете възможности. Може да дефинирате съответно естествени числа, рекурсивно може да кажете, съществува 0, което е естествено число, и за всяко друго естествено число n, съществува числото suck n, което е n плюс 1. И също така може да ползвате, освен за числа и за enumи, може да дефинирате произволни структури от данни. Дал съм пример за бинарно дърво, което съответно има два конструктора, един, който взима някакви данни от тип T и играе ролята на сено на листо, а другият е бранч, който взима две дървета, ляво и дясно, и играе ролята на бранч в дървото. Съответно, Rows 3 е дърво, което има произволен бранчинг фактор, не е просто бинарно, ами има списък от деца, които не може да има 3, 5 или 12. Съответно, синтаксис е такъв, че ако вашия индуктивен тип има само един конструктор, както е в случая с Rows 3, има синтаксис, който може да кажете просто structure и да кажете после какви поленци имате. В случая има две поленци, една от което се казва A, друг което се казва children, като на C. Или като на Java, ако знаете Java. Какво е curry-hard изоморфизма? Оказва се, че има едно към едно съответствие между това, което може да правите в теория на типовете с типове и това, което може да правите в логиката с логически операции. И точно как работи е, може да интерпретирате тип като някакво логическо твърдение. Съответно, ако имате елемент от този тип A, този елемент е всъщност един вид игра ролята на доказателство на това твърдение. Все едно казвате, че някакво твърдение е вярно, ако има поне един елемент в него, който е от този тип. Все едно невярното твърдение е празното множество, което няма нито един елемент. Съответно, empty и unit, които играят ролята на празния тип и на типа, който има само една стойност, тривиално вярното твърдение, играят ролята на true и false. Произведението и събирането на типовете играят ролята на логическо или, логическо и. И всъщност импликацията в логиката се превежда до просто функция. Аз като го видях за първи път curry-hard изоморфизма, учих Haskell, знаех малко част от теория на типовете, знаех малко логика, не от училище, все пак всичко учи малко логика. И ми беше страшно мистично откъде идва тази връзка между двете неща. В смисъл, една група хора, които работят по програмни езици и една група хора, които работят по логика, излизат с една и съща структура, като казва, че е еквивалентна. Обаче се оказва, че това не е всичко. Че всъщност, освен това съответствие между типове и логика, се оказва, че има още колонки. И това е скриншот от една книга, която долу съм дал линк, казва се Homotopy Type Theory, където се оказва, първите две колонки са curry-hard изоморфизма, което е съответствието между логика и типова система. Обаче се оказва, че има съответствие и с теория на множествата. Има съответствие дори и с топологията. И всъщност се оказва, че има и още колонки. Има пета колонка, която е теория на категорията. И има още допълнително други колонки. Всъщност съответствията не спират. И това някакси води до въпроса защо. Защо има такова съответствие? Защо има толкова тясна връзка между теория на типовете и математиката? Освен теория от математиката. И причината е, най-лесно се обяснява с картинка вместо с думи. Има една история за четирима слепци и срещат един слон и започват да спорят какво е това. Един е станал отстрани и го докосва до крака и казва, това според мен е някакво дърво. Друг е хванал за опашка и казва, нали, това е всъщност някаква змия. Обаче всъщност това са просто различни гледни точки върху един и същи обект.
всъщност слона е това, което различните група хора виждат зад тези неща и това е просто тяхната гледна точка. Нали, ако се сетите от началото за цитата от Алан Кей, че нали, различна гледна точка, всяка гледна точка е 80 IQ точки, тук само на този слайд има 320 IQ точки. Има 4 различни гледни точки върху един и същи слон. Окей. Как всъщност може да доказваме теореми? Аз тук съм написал 5 някакви прости логически твърдения, които някои от тях сме чували. Как може да ги докажем на компютър или на някакъв програмен език? Ами първата стъпка е, ако се върнем може да ги преведем. В частност, ако преведем тези 5 твърдения, стигаме до ето тези 5 дефиниции. Съответно, веднъж написаният някакъв компютърен език и може да отидем и да ги докажем наистина. Аз ще използвам Visual Studio. По принцип не ползвам Visual Studio, обаче има доста добра интеграция с Lean и ще ви покажа как всъщност става. Та всъщност, първото нещо, нека докажем modus ponens, което всъщност обикновено се просто се казва като правило, не ни го доказват в училище, обаче ние всъщност може да го докажем. Начин, който може да го докажем е, с begin-end може да влезем в така наречения tactic mode, където компилатора ни казва какво трябва да докажем. Обзето, това нещо, което стои зад този знак тук, се казва цел, това трябва да докажем. Трябва да докажем, че ако знаем А и знаем, че от А следва Б, следователно Б е вярно, и знаем, че А и Б са типове. Сега, понеже това нещо е функция, има една тактика, която се казва intrus, която ако целта е функция, това, което прави, слага просто ламда, вкарва ни параметрите в контекст и трябва да докажем просто резултат. В случая, нали, дори може да им дадем имена на тези параметри, може да кажем, че се казват хикс и ев, да речем. И съответно, преди малко трябваше да докажем нали, това нещо, че ако знаем А следва Б, следователно Б, трябва да докажем просто Б, при положение, че знаем хикс е вярно, А е вярно и се казва хикс, и съответно знаем, че от А следва Б. Сега трябва да докажем B. Единствено нещо, което връща B е F. И затова може да кажем използвай F. Apply F. Това, което виждате, че се случи, всъщност е, че трябва да докажем B. Сега трябва да кажете я. Причината е, че всъщност F твърди, че B е вярно само ако A е вярно. Обаче ние знаем, че A е вярно, защото знаем X. Може да кажем apply X. И сме готови. Сега това как може да докажем? Не знам дали ви убеди, че това е доказателство. Може да принтираме, да видим, защото всъщност, докато пишем тактики, това, което се случва зад кадър, се генерира код. Всяко доказателство всъщност е някакъв вид код. Може да принтираме, да видим какво генерира компилатор за нас. Modus ponens. Може да видим, защото той е генерирал просто една ламда функция. Ние го доказваме с тактики, но всъщност зад кадър това, което се случи, компилатор просто генерира една ламда функция и всъщност може да я напишем директно, ако знаем какъв е отговора и може да напишем по-директно, може да кажем добре, значи вместо да го кажа с тактики, просто ще напиша това нещо е равно на ламда хикс f f хикс и това е моето доказателство. Казвам, че това нещо е вярно, защото ако взема хикс, доказателството, което сте ми дали за, и F, т.е. че от А следва B, мога просто да приложа хикс на F и да получа B. Следващото нещо, което ще докажем е малко по-сложно. То твърди, че ако B не е вярно, B не е вярно се кодира като от B следва empty, т.е. ако ми дадете B, аз мога да ви дам елемент на празния тип. Понеже аз не мога да дам елемент на празния тип, това означава, че B не е вярно. Ако B не е вярно и знам, че от А следва B, значи А не е вярно. Сега ще го докажем по подобен начин. Влизаме в tactic mode. Трябва да докажем съответното твърдение. Понеже е функция, може да използвам отново тактиката intrus. И ще ми дадем имена. Ще кажем intrus, да се каже HNF. И сега вече знаем, че знаем H, което твърди, че B не е вярно. Знаем F, което твърди, че от А следва B. И трябва да докажем, че A не е вярно. Окей? Okay. Може да вкараме я в контекст, така че да знаем B.
Окей, сега трябва да кажем empty. Един, с който връща empty е h. Значи просто може да кажем apply h. И то казва, бърни, сега трябва да кажете b. Един, с който връща b е f. Мога да кажа apply f. И то казва, окей, сега трябва да кажете a. И аз знам, че x е от типа, мога да кажа просто apply x. И съм готов. Казва no more goals. Значи сме готови. Със съответно, това, което доказахме, може да го принтираме. Е отново някаква лана функция, като просто е някакъв експрешен. H от F от X. Следващото твърдение е така наречения принцип на експлозията, който твърди, че ако имате едно противоречие във вашата теория, от едно противоречие всяко друго нещо може да докаже. В случая А е някакъв произволен тип. Как става това? Ами трябва да кажем функция. Отново показваме интрус. Вкарваме хикс в контекст. Хикс е от тип empty. Тактика, която ще използваме, се казва индукция. Индукцията работи върху индуктивни типове и това, което прави е кара ви да докажете твърдението, понеже нещо е индуктивен тип, може да бъде от няколко варианта, кара ви да докажете твърдението във всеки един от тези варианти. В нашия случай хикс е от тип empty и начин, по който е дефиниран empty, мисля, може да кликнете просто един контрол клик някъде, е дефиниран като индуктивен тип, който няма конструктори. Като така, ако кажем индукция по хикс, всъщност той ни казва ми, готово, защото просто няма случай, в който трябва да го кажем. Всичките empty има 0 случаи, индукция по empty просто казва готово е, няма случай. И това е нашето доказателство. Следващото твърдение е малко като модус понен, само че е нали, малко по-сложно. Твърди, че ако знаем A и D, и ако знаем, че от A и D следва C, знаеме А, знаеме, че от Б и Д, че от Б и Е следва Д, обаче знаеме Б и Е, значи следователно С. Може да го кажем по същия начин, както преди, или просто може да го напишем директно както е. Може да кажем, това е ламбда функция, ще взема, да речем, ще кръстиме А1, А2, различните аргументи, А3, А4 и А5. И просто трябва да ги комбинирам по някакъв начин, когато ще получа C. И с начин, който мога да ги комбинираме, трябва да получа C. Нещо, което връща C е A1, значи да започвам с A1. Значи A1, A1 взима A, което може да ползвам A2, след което трябва да дам D. Нещо, което връща D е A3. Мога да кажа A3 и съответно A3 взима B и E, които са A4, A5. Така мога да го напиша изрично доказателството, но мога да използвам и тактики. Как разбираме, че е грешно доказателството? Ами, да речем, че напиша тук А1. Получавам грешка, казва, ами А1 има тип от А към Д към С, всъщност трябва нещо, което от тип Е. Има какво само прилагане, каква асоциативна смисъл, как разбираме, нали, при този случай, че А2 се да, с лява асоциативност. Всъщност е с лява. Мисъл, може да кажеш А1 към А2 и резултата прилагам по нещо. Прилагането е с лява асоциативност. Като имаш F от X от Y, всъщност е F от X от Y. Като в Haskell, да. Всъщност това е малко Haskell на стероиди. Следващото твърдение твърди, че ако погледнем време на слайдовете, твърди, че ако знам, че не А, следователно не А. Мисля, ако знам, че тройно отрицание от А е вярно, значи А не е вярно. Кодирано на език на типовете ни не А, всъщност говоря на от А следва empty. Три пъти, мисля, не А, означава, че от А следва empty, следва empty, следва empty и трябва да кажа, че А следва empty. Добре, как мога да направим? Ще го направим пак с тактики. Трябва да кажа функция. Използвам интрус. Мога да дам имена на тези. Да речем, ще кръста H
и Хикс. И сега той ми казва, добре, трябва да кажеш empty. H връща empty, мога да използвам H. Ще кажа, използвай H. И той ми казва, добре, сега трябва да кажеш това нещо. Понеже това нещо съответно е аргумент на H, който още не сме доказали. Това е функция, мога да кажа intrus. Мога да кажа intrus, ще окръста y. И да казва, добре, сега трябва да кажеш empty. И аз мога да кажа, ми добре, използвай y този път. И той казва, добре, само трябва да кажеш a. И аз казвам, аз знам a, имам хикс, който е от тип a. И то ми казва, готово, no more goals. Доказано е. Самият факт, че може да напишете такава функция, всъщност гарантира, че това нещо е вярно като логическа теорема по Curry-Howard изоморфизма. Добре, толкова с demo time, 5 теореми. Да продължим нататък. Специално за принципа в Explosion има XKCD, който е mandatory. Трябва да го покажа, мога да дам някой секунда да го прочетете. Но идеята е, че ако имате contradiction в теорията си, всъщност теорията ви всяко нещо може да докаже. Мисля, искате да докажете хипотезата на Риман, стъпка 1, направете contradiction, стъпка 2, хипотезата на Риман е вярна. Всяка теорема вече е вярна в момента, който имате contradiction в теорията. Защо се ползват тотални функции? Защо не може да бъде произволна функция? Тотална функция, какво означава тотална функция? Тотална функция означава функция, която не зациклия. Функция, която като и дам аз някакъв параметър хикс, тя винаги ми връща някаква стойност, никога не зациклия. Haskell, например, като един практичен функционален език, всъщност ви позволява да пишете произволни функции, не само тотални. Например, функцията fix. Колко от вас знаете за функцията fix? Да, полезна функция. В Haskell се ползва за някои неща. Общо тя твърди, че ако ми дадете някаква функция от A към A, за всяко A, аз мога да ви дам стойност от A. И всъщност чувството, че работи, аз мога да ви дам пример. Например, в Haskell. Това е функцията fix. Как мога да се ползвам и това, за което се ползва е като Y-комбинатора в Lambda Calculus, се ползва за да дефинират рекурзия, ако нямат рекурсия в езика. Например, функцията fact prim дефинира факториел, обаче без да се извика рекурсивно. Всъщност тя взима някакъв callback f, който е от тип int към int, и някакво число n, и казва, ако n е равно на 0, върни 1. В противен случай, умножи n по и извикай той callback f с n минус 1. Okay? И после аз го кажа, fact е равно на fix fact, мога да принтирам. Тук една ми се вижда, че изкарва всъщност 120, ако кажа претирани факториал от 5. Всъщност функцията fix работи и в Haskell се ползва за много неща. Обаче в lean, ако се пробвате да напишете тая функция, компилатор ще ви нахейти. И причината е, че всъщност, че дори само ако предположите, че има такава функция, че такава функция съществува от този тип, може да докажете contradiction, може да докажете противоречие. Някой знае ли как? Добре, аз мога да ви покажа как. Значи, да речем, че трябва да докажем противоречие в случай, че имаме такава функция. Ами, да започнем с intrus, да кръстим функцията fix и сега в момента имаме fix в контекст и трябва да докажем противоречие. Okay. Сега, понеже имаме хикс, малко очевидно, просто мога да използваме. Кажем apply fix. Ако кажем apply fix, то казва, добре, сега просто трябва да дадеш функция от empty към empty. Ами всъщност такава функция съществува и това е функцията ID, която просто връща аргумента. Може да кажем просто exact ID и сме готови. Какво направихме? Направихме така, че доказахме противоречие, доказахме елемент на празния тип, само предполагайки, че такава функция съществува. И затова не се ползват тотални функции, т.е. затова се ползват само тотални функции, защото ако ползвате функции, които потенциално зациклят, а в случай ни всъщност това, което направихме, ако погледнем код, всъщност направихме ето тази дефиниция. Кръстим F. Само ще помена. Да кръстиме.
ако се казва fix. Окей. Това, което направихме, всъщност дефинирахме функцията като fixID. Okay, fixID, ако спомните какво правиш, fix всъщност аплайва тази функция отново. Тук може да видите, всъщност вика функцията f от fix от f. И всъщност fixID всъщност е един безкрайен цикъл, който просто вика ID, безкрайно много пъти и всъщност е грешно твърдение. Мисля, твърденията, математическите теореми трябва да бъдат, да завършват за крайно време. Толкова за тоталните функции. Function extensionality е нещо, което може да използвате, за да доказва, че две функции са равни. В частност, твърдението е, че f, ако f и g са някакви функции, да речем от A към B, f е равно на g, ако за всяко x f от x е равно на g от x. Тоест, ни вид, двете функции може да кажа, че са равни, ако са равни по-точково. За всяка точка всъщност дават един същи резултат. Това твърдение всъщност на Lean не може да се докаже на самата типова система. Използва се аксиома и всъщност ако погледнете как е доказано, е някъде към втория код. На някои по-модерни типови системи, като например кубични типови системи, всъщност може да окажете на един ред. Всъщност даже може да окажете на по-малко символи, отколкото може да изкажете твърдението. Но не се придържаме към Lean. Но Function Extensionality може да се използва да доказвате, примерно, че две функции са еднакви. Примерно тези две функции, lambda x, два пъти x и lambda x, x плюс x, не са една и съща функция. Те правят различни неща. Мисля, едното го прави по един начин, другото прави по друг начин, но в крайна сметка двете дават един и същи резултат за всяко x. И така може да твърдим, че двете функции са равни и може да го докажем. Как ще го докажем? Ами, първа стъпка, използваме Function Extensionality. Това е аксиома, може да кажем apply fun ext. И как може да видите, че целта ни се промени, целта ни беше те две функции са равни. Като казахме apply fun ext, то казва, добре, сега трябва да кажа, че за всяко x двата експрешна са равни. Понеже функция, може да кажем intrus. И да вкараме x в контекст, а трябва да кажем това нещо. Обаче тези две операции се използват доста често в тази си форма и като така има синтаксис. Може да кажете просто funext, което е друга тактика, която прави точно това, само че го прави по-кратко. Сега трябва да кажем, че 2 пъти хикс е равно на хикс плюс хикс за всяко хикс естествено число. Повечето начини, основният начин, който дефинира някакъв доказателство е по индукция. Може да пробваме индукция по n, т.е. по хикс случая. Може да кажем induction хикс. Какво прави това нещо? Казва хикс естествено число. Значи има два случая. Или е 0, или е 1 плюс нещо. И трябва да кажем в двата случая. Трябва да кажем първо, че е вярно за 0, после трябва да кажем, че ако е вярно за дадено хикс, е вярно за хикс плюс 1. Окей? Okay? То ни казва, в момента имаш две цели. В единия случай трябва да кажа, че 2 по 0 е равно на 0 плюс 0. И това изглежда очевидно. В смисъл, мога да спробвам просто да кажа упрости го. И то казва то. Защото всъщност участват само константи, компютърът спокойно може да е експрешен да ги опрости и да види, че всъщност от двете страни стои 0 и 0 и каже, окей, готово, наистина е вярно. Така че мога да кажа, просто в един случай мога да кажа нещо такова. В другия случай имам някакво хиксен и знам от индукционната стъпка, знам, че твърдението ми е вярно за него и сега трябва да кажа, че твърдението ми е вярно за хиксен плюс 1. Добре. Първо нещо, което мога да направя е да използвам отново simp тактиката и да кажа упрости израза, използвайки дефинициите на умножено. Или си ми запитайка? Да. Като първа стъпка просто ще кажа упрости двете страни на уравнението. И то казва, бре, сега трябва да кажа, че 2 плюс 2 пъти хиксен е равно на хикс n плюс 1 плюс хикс плюс n плюс 1. Обаче аз мога да забелязвам, че това нещо 2 пъти по хиксен ми участва в индуктивната хипотеза. Мога да използвам тактиката rewrite, която взима някакво равенство,
търси лявата част на това равенство, на всяка, където види лявата част на това равенство в израза, замества с дясната част. Мога да кажа, пренапиши, използвайки индуктивната хипотеза. Какво се случи? Ами, това нещо, което беше два пъти хиксен, всъщност стана на хиксен плюс хиксен. Okay. И сега ще използвам една лема от стандартна библиотека, която се казва, която всъщност твърди, че сък n всъщност е равно на n плюс 1. Някаква тривиална лема. Използвайки, всъщност достигам до твърдението, че 2 плюс хиксен плюс хиксен дали е равно на хиксен плюс 1 плюс хиксен плюс 1, което звучи очевидно. Може да пробвам просто simp и да казвам, окей, готово. И това беше. Мисля, доказахме, че във всички случаи, дали хикс е 0, дали хикс е n плюс 1, във всички случаи всъщност тези две функции действително дават един и същи резултат. Окей. Okay. Изоморфизми. Давам като пример, като нещо, което всъщност може да напишете в този език, обаче не може да напишете в никой друг език, който не поддържа dependent types. Защо? Значи, това дефинира какво е изоморфизъм. Изоморфизъм между два типа A и B е нещо, което има 4 полета, може да кажете. Първото поле е функция от A към B. Трябва да имате функция, която да праща елемент от A към елемент към B. Второто е функция от B към A. И следващите две полета твърдат, че за всяко хикс, ако приложа F и после G, това нещо трябва да бъде равно на хикс. И обратното, за всяко хикс от B, ако приложа G и после F, това пак трябва да е равно на хикс. Добре, защо това не може да напишете примерно на Ръст или на C++ или на някакъв друг език? Защото типа на третия и четвърти елемент на тази структура зависят от стойността на първите два елемента. Все едно използвам F, който всъщност е стойността на първи елемент и използвам в типа на третия или четвърти елемент на тази структура. Обаче, веднъж дефинирали тая какво е изоморфизъм, може да дефинираме някакви негови свойства. Значи може да дефинираме, че ако имаме изоморфизъм между A и B, то значи имаме изоморфизъм между B и A. Или ако имаме изоморфизъм между A и B, имаме изоморфизъм между B и C, значи имаме изоморфизъм между A и C. Това ще го пропусна, няма да го докажа. Може да видите в кода на слайдовете има доказателство, те са пак на по един ред. Обаче това не е единствен начин, по който може да се дефинира, че два типа са изоморфни. Всъщност в математиката се оказва, че какво е това равенство е всъщност доста дълбока тема. Има много дефиниции, които са еквивалентни, някои са по-добри от други, някои не. Но това е една дефиниция. Имате две функции, имате някакви свойства, които искате тия функции да имат. Едната след другата да е идентитет, другата след едната пак да е идентитет. Друга дефиниция е така наречена еквивалентност. И според мен това е доста красива дефиниция. Първо трябва да снимаме какво значи фибър. Фибър на дадена функция, ако имате някаква функция от A към B, фибър на функцията F в точка B са всичките елементи X от A, такива, че F от X е равно на Y. Окей. Okay. Все едно, функцията, обзето, може да калапсва стоености в една. Да речем, функцията, константната функция, която просто връща едно за всяка стоеност, може да мисля, че целият и домейн отива в една стоеност. Това, което ви дава фибъра в дадена точка Y, са всъщност кои точки от домейна функцията праща в Y. Примерно, ако ви интересуват, кои са корните на функцията F. Мисля, за кои стойности на X, F от X е равно на 0, това е просто фибъра в 0. Окей? Okay? Фибъра на F, ако Y е равно на 0, са всичките точки X, такива, че F от X е равно на 0. Окей? Okay? Вторият тип също е интересен. Той се казва isContractible. Обзето, един тип е contractible, ако има само един елемент. Това, което твърди е, казва, че един тип е contractible, ако съществува точка X в него, която се казва център, съществува точка X, такава, че за всяка друга точка Y от A, X е равно на Y. Тоест твърди, че съществува една точка и всяка друга е равна на нея. Тоест типа има само един елемент. Окей, с тия две дефиниции може да кажем какво значи еквивалентност. Еквивалентност, т.е. два типа A и B са еквивалентни, ако има функция F от A към B и за тази функция, за всяка точка Y от B, фибъра на F в Y е контрактивна.
не е много очевидно. Много дълбока и красива дефиниция. Оказва се, че всъщност може да докаже, че тези две дефиниции са еквивалентни. Може да кажа, че ако имате изоморфизъм между два типа, имате еквиваленция. Ако имате еквивалентност между два типа, имате изоморфизъм. Can extensions също е един много красив тип, просто давам примери за типове, за неща, които мога да пиша на този тип езици. Нещо, което идва от теория на категориите. Обикновено всяко нещо в теория на категориите се оказва, че по някакъв начин е свързано с can extensions. Всяка друга концепция, дали са limits, co-limits, функтори и така нататък, може да ги изведете само знаеки те, ако вземете can extensions като основно понятие. И обикновено, ако четете някакви на теория на категориите, can extensions някъде примерно на глава 11, трябва да минете през 10 глави, стигнете до там. Обаче, ако някой ви пита примерно какво е can extension, мен ми харесва, че ако използвам някакъв такъв език, просто мога да го напиша на бялата дъска и да кажа, това е can extension. Това е десния, това е левия can extension. Просто мога да продължа да казвам теореми, вместо да обяснявам с диаграми и така, мога да го напиша конкретно и ясно на езика. Балансирани дървета, пак нещо, което може да се направи на Haskell, но да речем е трудно да се направи на Ръст. Това дефинира тип дърво, което е перфектно балансирано. Какво значи перфектно балансирано? Означава, че всичките листа са на еднаква дълбочина от корена. Малко е трудно да се види защо. И аз съм подготвил, мога да ви покажа на Haskell. Е по-лесно да се види. Обзето дефиницията е такава, имате типа T, в който има два конструктора F0 и F1. F0 взима A, F1 взима F от гелта. И въпросът е какви са възможните стойности, как може да създадем елемент от типът FA. Еми, един начин е просто F0, други начин не трябва да се види, но ако направим F1 след F0, получаваме, че може да вземем елемент от типа GA и да получим елемент от FA. Или ако, да речем, го направим 5 пъти, F1 след F0 след F0 след F0, всъщност малко спейсове. Всъщност, ако имаме 3F1, трябва да дадем елемент с 3G. Окей. Въпросът е, че това нещо може да напишем по друг начин. Вместо да го напишем по този начин рекурсивно, може да напишем експлицитно. Може да кажем, ами всъщност елементите, които има този тип е всъщност за някое N, итерираме функцията GN пъти. И това е. След което мога да кажа, че всъщност този тип SGA всъщност е еквивалентен на FGA. И това нещо го има в слайдовете. Мисля, не е трудно да се докаже изоморфизма. Но това е нещо, което приемам, не може да направите на Haskell. Само последни думи относно това, защо смятам, че това е правилната посока за програмните езици по принцип. Това е core езика на Haskell. Обзето Haskell, като хората казват, че Haskell е много прост език, те имат предвид това нещо. Че core език е много прост. Самия Haskell е доста сложен език, има екстеншън, има много сложна типова система, обаче компилатор Blanche, който работи, взима този сложен език и го компилира, превежда го до ето този много прост език, където обзето имате една структура, която репрезентира възможните експрешени, които имате в езика, една структура, която репрезентира съответно типовата система. И ако се загледате така внимателно, може да видите, че има известна доза дублициране. Да речем, има първите четири конструктора, имате променливи, имате литерали, може да аплайвате функции, това е все едно function call, или имате ламбда функции. Това нещо има аналог в типовата система. Имате променливи, имате литерали, може да извиквате конструктори и това for all всъщност е играе ролята на ламбда функция. Даже ако прочете пейперите, там го бележат с главно ламбда. И всъщност следете, дори какъвто език да пишете, би това имате две нива. Имате езика и имате типова система. Или това пита въпроса, добре, коя е най-добрата типова система? В смисъл има лични типови системи, те еволюират, в един момент стават Turing Complete, но прави каквото искате, обаче в един момент имате два езика. Имате типовата система и самия език. И това, което отбора дава Dependent Types, казва, ами най-добрата типова система е самия ви език. Вместо да имате типова система и език, т.е. да имате два езика, може да имате един език, който играе ролята на типова система на самия себе си. Как става това? Еми, ако големия скок между императивно програмиране и функционално програмиране беше, че функциите са first class, може да създавате функции, може да предавате функции като стойност, да ги върнат като резултат, в dependent types функциите са first class, типовете също са first class. Може да вземете тип като параметър, да върнете тип като стойност
и да ползвате целият език compile time. Може да извикате произволна функция compile time. Помня, че Боби имаше презентация на време за един такъв език, който може да ползвате същия език compile time за темплейти и runtime за computation. Lean всъщност и dependent types са точно това нещо. В друга форма, нали, по-чиста форма. Възможни applications. Нещо, което един проект, който исках да покажа е Hackle Star, който всъщност, нали, е някаква библиотека, написана на F-Star, който е език от тази фамилия Dependent Types. Идеята е да се създадат верифицирани криптоалгоритми. Вие може да напишете вашите алгоритми, после да кажете теореми, че те действително са верни. И това, което правят в крайна сметка е от кода, който са написали на езика, генерират си код, който всъщност после използва продукция. И генерираният си код всъщност се ползва в Mozilla Firefox и в WireGuard. И не само се ползва, ами даже някои бенчмаркове е по-бърз от ръчно написания код, който речем е в OpenSSL. И за финал съм оставил някакви цитати от Файман относно връзката между математика и физика, за да загадна, че може би същата връзка трябва да има и между математика и програмиране. Това, което казва, че нали, защо Вселената всъщност е математическа, е до голяма степен е мистерия. Обаче, всъщност, като физиците са се опитвали да опишат законите на каквито и други езици, всъщност единствено математическата форма е най-чиста и казва всичко и е най-ясна. Изгледа сякаш единствения правен език да описане на природа, всъщност е математика. Няколко линка за хората, които ги интересува да научат малко повече. Самите кода и слайдовете са на GitHub. И това е всичко. Някакви въпроси. Имате въпроси? Аз имам един въпрос. Как сравнява Lean с Кок, F-Star, примерно, Изабел и други подобни интерактивни провери? Ами, доста са близки, идеите са същите. Просто различни имплементации. Общото разликата е между Java, C-Sharp, нещо от сорта. Кок е по-стар, има по-голямо комьюнити, има много повече библиотеки. Lean е доста по-млад, 2013-та. Кок е още от 80-те. Комьюнитът е по-малко, но обзето идеите са същите. Мисля, който език да започнете да научите от тези, знанията се трансферират, както се трансферят знанията между обектно-ориентираните езици, да речем. Други въпроси? Аз имам какво да даде тия. Аз имам силно. Ама не, да се гледа за вижда от силно, че да се. Добре, и... Аз... добре, има някакви вградени все пак аксиоми, без които езика не може да работи, предполагам. Или можеш да се започнеш с каквито искаш аксиоми. Тоест, с коя логика се работи? Ами, често казано, Lean поддържа някакви логики. Поддържа конструктивна логика, това, което аз се питам да се придържам към него, защото е по-лесно за говорене, но поддържа и класическа логика. Ако искаш да ползваш класическа логика и да ползваш закона за изключеното трето, може да ползваш и нея. Просто е в отделен модул. Общото всичко направим библиотеки и в отделни модули, така че можеш да ползваш различни видове логики. Можеш да дадеш твой вид логика, ако искаш. Това е просто building material. Всичко останало е в библиотеки. Добре, и това, което направи преди малко, че доказа fix, смисъл, че не е вярно, да. Смисъл, доказа empty, това означава, че тази дефиниция ти не може да я ползваш за нищо или какво точно означава? Или ако я оставиш в един вид в source кода ти в този момент можеш вече всичко да докажеш, защото имаш една дефиниция, която е невалидна. Да, това ли означава? Да, това означава. Трябва да изтриеш, иначе всичко ще ти се компилира и, да, да. И всичко е безсмислено. Да. Добре, а това runtime makes ли сенс? Тоест, нещо... Може да пишеш в момента програма, която върви без крайност. Да. Не, имам предвид, да, тук, след като имаш такава дефиниция на фикс и си е доказал един вид, си доказал невъзможното, мога ли да напиша програма вече, която зацикля или... Може да. Мисля, това направихме. Фикс е един всъщност програма, която зацикля. Така да е, смисъл, мога да напиша и вече и source кода и да я рънна след това. Мисля, откри програмирането на пролог. Принцип, да. Мисля, че може и да я рънеш после, да. А този пример с Fix означава, че не можем да правим в този език както в Haskell с нестрикната семантика. Тоест, че всичко ще се evaluate for eager в Lean. Ами да, първо за семантика, Haskell е lazy, Lean не е lazy, Lean е strict.
е non-strict, точно това означава, че е lazy. Strict означава, че ако викаш функцията fxy, първо се вълетват xy и тогава се вика f. Докато приемам в Haskell, директно вика f и ако f използва x, се вълетва x. Ако никой не използва x, x дори не се вълетва. Затова работи fix, да. А това нещо не може да го правим в lean, да го правим в Haskell? Не, lean е strict. И то някъде е малко въпрос дали трябва да бъде strict или lazy, някъде е въпрос на философска една точка. Някои хора от Haskell всъщност твърдят, че Haskell being lazy всъщност е грешка. От към перформанс една точка. Много е трудно да мислиш за перформанс с lazy, но от друга страна пък lazy-то е позволило да измислят монарите и така нататък. Ако беше strict, има лес начин да прави стрични ефекти. Ами свърши ни времето, ако имате още въпроси, сигурно мога да намерите Слави. Да му благодарим, да го питате лично.